Здравейте, здравейте хора, аз съм Лидо и добре дошли във втори епизод на Hello Neighbor, официално релизнатата игра. И предния път гледахме това мазе. Предния път нямаше мазета в играта, надявам се да не е много опасно тук и да не е много трудно. Какво имаме? Има някакъв бойлер. Има нещо на бойлера. Имаме лейка, топка, чайте да вземем топката. Може да я свърля? Чайте, как се свърляш тази топка? Бам! Добре. Ще вземем малко кутии, защото му ще ми трябват. И какво имаме сега тук? Пералня, сигурно се влиза през пералнята, да, най-вероятно. Окей. Има скрита врата. Нещо друго тук? Не виждам. Окей, какво друго имаме? О, някой е спял тук. Това е детска стая. О, това са рисунки, това не е наистина път за навънка. Някой е бил държан тук, хора. Някой е бил държан тук. What? О, и музиката се чува. Воу! Каза ви, че фейк. Това ли се чупя? Да, всички се чупят. Окей, okay. Ай от тази страна. Не мога да взема. Дай ми топката. А, айде фрали топката, приятел. Окей. Чакайте, издадахме от тук. Обаче е много тъмно. Много е тъмно. Може би трябваше да взема финерчето с мен. Чайте да взема отново някакви неща тук да си имам. Да се защитавам. Да се надявам, че тоз няма да дойде тук да се седаме. Тук има ток някакъв. Няма да бързам да го натискам. А може би е за тая врата. А, той работи тока. И тук има нещо. Което тук може да се скрия. Уу, значи сигурно ще идва, защото има закриене. Не видя от тази страна нещо да няма. Всичко трябва да се претърси преди да... Значи това е някакъв телевизор, вика. Аз съм Ерик, кой си може да дойдете нещо, там направим и го забрахме, казаха друго. Много е тъм тук, по-нататък има път. Едно по едно, тук какво има? Заключено. О, вижда се нещо. А, тук има друга врата. Тук имаш друга врата, ми показа. А, ето я. Май тя е заключена. Окей. Трябва да намерим начин да влеем в тая врата най-вероятно. Хладилник. Пълно хладилника. Нещо, кой знае колко е интересно. Добре. Това чиники ли са? А, да, да, който е бил макарена? Чакай, не, то беше на гръцката, на гръцкото е. А, чай сега. Барбаяни! Аре! Ей, не се чупи, чай ще пробвам нагоре да фърля. Пак ще запием. Барба, Яни, едно време брат ми имаш такъв канал в Айрсът в мерката. Опа, чай така се отваря. Както да няма да ви пее Барба, Яни повече, защото аз слушам така музика принесна. Опа. Това не е ли? Какво стол? Къде е воде? А, много е тъмно, е, приятели. Нямам финерчи. А, това са тези стаи тук, заключените. Да отворим. Хареса. Да, окей, да отворя другата. Как ги е затворил всичките? Много ме е интересно. Добре. И тук има още една врата. С някакви гуми. Това тая маза много голяма. Много голяма тая маза. Гума. Взя една гума. Ох, нищо не виждам като държа. Защо трябва да е толкова тъмно насякъде? Какво е това тук? Малка къщичка. Чай да фърля тази кос. О, yes, baby! Чакай. Дай го. А, така. Имаме финерче. Feels good, man. Заключено. И тук трябва да дойдем сигурно. Тук е финала на този пъзел, най-вероятно. Така. Опа, още на врата. И тази е заключена. Две заключени врати. А, престъс не мога да погледна. Тя изобщо не работи. Добре. Тя е запушена изцяло, не мога да пригледам, погледна през нея. Оки-доки. Продължавам нататък. Тук има другата. А, чакай. Това не е ли тук, къде беше затворено току-що? Ще съм сигурен.
Да. Добре. Чакай, аз не бях ли от тази страна на... На къщата преди малко. Вътре дед ги избутахте. А, не, не, там не съм бил. Какво се чува тук, народе? Къде отивах напред? Какво е това мазе? Това мазе е гигантско. Лошо затворени врати. Мазе е гигантско. О, още такива. Само че на някакви... Не сме да го чупя. Това аз мога да го нося с мен ли това? Добре, да влезем тук, да видим какво има. Много... Това са някакви като затвори... аз бях тука. Това са някакви като затвори такива. Той да ни отвлича хора, той е, бе. Това е много странно място. Дистанционно. Какво се чува? Ха. Може да взема лампата с мене. Ха-ха-ха. Ето. Ето си. Анчус. А, какво е това? Помните ли къде имаше ток в началото? Трябва тя да го спра най-вероятно. Аз не го спрях, нали? И шо не го спрях, бе. Сега трябва да свършам чак колко назад е. Това ще загубя 100%. Добре, връщаме се назад. Да спрем тока. Това, това е някакъв голям електроженчо е. Ай, с тези странни звуци, сдръгвам от тази игра, хора. Така, тука не знам дали съм хора. А, тука е заключено. Ха. Дори не мога да погледна при шпионката тука. По някакъв друг начин не мога да вляза. Някакъв пъзел нещо, врата нещо, не. Ето тука натам. Тука в началото... А, чакай. Мисля да ни заистърва нещо, аз ти се притеснявам. Аз от тука почнах, нали? Да. Добре, от тука влязахме, от тука излязахме. Къде е електрожена да спрем? Его електрожена. What? А, сега всички врати са ми отворени. Е, ми аз значи правилно съм го направил. Аз значи правилно съм го направил. Уй, тая ваня не е вяхте малко. Къде е пътя? Хм, къде трябва може да се крем? Добре. Не помня дали съм бил на тази страна, тези не ги помня. О, тези са, тези стреляха машините. What the hell? Това е ново място. Тук не съм бил. Тук не съм бил със сигурност. Чай, там лето отворихме да видим какво става. Аз мога да ти чам, забравих, че мога да ти чам. Търсим на другото място, където трябва да идем. А, този хладилник, проверих ли това? Няма, нищо не е. Олюлюл! Олю! Золюл! Золюл! Кво правише? Бягай! Бягай, тюфлек! Ау, ноу! Този Золюл, що ма фанате? Трябва да съм внимателен, да при малко нямаше за нужда иде. Дяхте ли го? Това поне всичко ме е отворено. Добре, сега съм пробвам да намеря правилния път. Без да ма хване. Тичина. Гони ма. Това ще е time consuming. Не знам дали го направих правилно. Се надявам, че това няма да пуска тока. Не. Може би трябва да стана там. О, не. О, но. Не, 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 не! Стой, ма намера! Тич, тич, тич! Ай, тиши! Ще не виждам! Ай, то защо трябваш да идва изведнъж, бе? Защо? Ако сменя да е тъмно така, дали не стане?
Айде махай се от пътя. Е, нали то ударих? Може би ако съм стелти. Айде махай са. Ще го изчакаме да се махне. Аз мисля, че е по-лесно, че вече го няма този. От какво свети? То ще спре да слага капания сега, гре. Не ме виждаш, не ме чуваш, всичките врати затворени. Така моя пътя. Не! Аре бе! Не! Взехте си го! Аре бе, то защо се в края ще ме намира, бе? Стига бе, човек! Ще ме намира, бе? Майо, там трябва ти да сега да натисна нещо. Объркан съм. Тук нагоре. То става голямата мутия. Ха. Нещо ме фани пак. Ма там имаше ток някъде където беше. Ще съм сигурен, че тук имаше ток. Ето е. Той, тук имаш ток, точно така е, вратата се отворила сега, добре. А сега какво трябва да правя? С тези неща. Много, много, много трудно. Тери не мога. Ага. Уй, прескочи. Окей. Окей. Мисля, че това беше, че да отворим така. Да, от тук вече мога да ходя нататък, добре. Тук е финала на играта, леко. О, фанал пак, стига бе, човек. Ей, тичи! Тичай! Е! Давай, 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 давай! Рън, рън, рън! Ключалки! Фана ма. Нямах ключалки, три ключалки. Той сигурно ме е отвлякал, той е много тъп. Що ме е отвлякал? Какво съм му направил? Той не мога да разбера. Аз само ретах топката. Ах, две! Хора, тук ще свърши втори епизод на Hell Neighbor. Минахме първи акт. Добре. Втори акт се събуждам на някакво ново място и те много променили играта. Едно се радвам, че почнах в начало. Ако ви харесва, правете се, слушайте лайк бутона. Много скоро ще има епизод 3, къде започваме акт номер 2. Аз бях Юди, чао-чао и нови срещи.